Сега в традиционното ни време за регионална библиотека Любен Каравелов. Добър ден на Станимира Бакърджиева. Какво се случва при вас? Добър ден. Новото е, че за трета поредна година библиотеката кани деца и младежи на възраст от 5 до 24 години да вземат участие в организирания от библиотеката в район Урсус, Варшава, конкурс за художествен проект на книгоразделител. Темата на конкурса през тази година е Пролетно таинство. Едно наистина голямо предизвикателство към малките творци. Участниците са поканени да представят празници и обичаи от своите страни, свързани с конкретната тема. Целта на конкурса е тези празници да се представят като част от проектите на участници, те да опознаят културните традиции на народите. Допускат се всички познати техники, материали и формати на проектиране за книгоразделители. Всички наградени художествени проекти ще бъдат отпечатани в вид на книгоразделители. Това е много хубаво. Да. Така беше и през миналата година, когато в конкурса взеха участие над 150 деца от Русе, а така беше и през 2013 година, когато в предишното издание на конкурса взеха участие над 150 деца от Русе и много от тях бяха отличени. Крайният срок за предаване на проектите, придружени от формуляр за участие, е 10 февруари 2014 година в регионална библиотека Любен Каравелов, Русе, отдел литература за чуждоезиково обучение. Всъщност библиотеката се ангажира с изпращането на творбите до организаторите във Варшава. За допълнителна информация всички, които желаят да участват, могат да се обърнат към колежката Теодора Стоянова на телефон 0878 574 925. Регламента на конкурса и формуляра за участие могат да се изтеглят от сайта на Русенската библиотека.